Еко и Леко с Калина. Пак не съм сама. Също с кога не съм сама. На този път наистина много весело и много приятно. При мен са Люба Христова, собственик на Сохо, и Любо, който е от столчето на Мил. Нали ти не седиш в столчето на Мил, защото Мил е сина ти, доколкото разбрах. Добре. Сега ще ви разкажем за едно прекрасно събитие, което се задава в София. Едно от многото прекрасни събития, които всъщност Любо организира, защото разбрах, че това ти е така, отвътре ти идва и не можеш да се спреш. Първо, добре дошли. И ние се радваме да сме тук при теб. В този прекрасен пролетен следобед, да, наистина. Какво правим, Люба, сега? Къде и къде ни каните? Да започнем отдалеко. Каним ви в една сравнително малка зелена къща в центъра на София, обаче с един прекрасен двор, с плачеща върба, където след една седмица, следващия уикенд, ще съберем 50 участника в този базар, които ще изпълнят цялата къща с невероятно цветни неща. Неща, които са зелени, неща, които са вкусни, неща, които са арци. Абе, такива неща, които искаш да видиш, да се докоснеш, и най-вече ти си иска да се запознаеш с хората, които са вложили труда си и цялата си любов в тях. И ето, Любо, един такъв човек, доколкото разбирам. Да. Вие ще присъствате на този сол базар Green Edition 2. За втори път ли го правите всъщност? За втори път правим зеления базар, иначе вече за пети път си правиме сол базар. Просто в повечето случаи има някаква тематика. Тоест имате си тематика от време на време, която е в случая зелено. Да, защото всичко е вече зелено около нас, защо пък и ние да не го вземем. Как се открихте с Любо? Ти как разбра за това нещо, например, за да се включиш и ти? Ами аз за първи път участвах в базара, който беше Christmas Edition. Mm-hmm. И с мен се свърза Гери, колежката на Люба, нали така беше? Да, Гери се свърза с тебе. И ни покани. Ние си имахме страничка във Facebook, те ни бяха видяли, бяха харесали столчето и ни покани. Знаете ли защо ви питам? Защото за мен е много готино и много сладко как се надушват хората, които са на една вълна. И в случая, нали, по някакъв начин и предаването Еко и Леко се превръща в един събирател и така осъществяваш контакти между хора, които са решили да живеят максимално естествено. Какво разбирате вие под това еко, био? Как всеки от вас е усетил важното общуване с природата и съответно по някакъв начин го вкарал в живота си и предава нататък? Ами, ако искаш аз първо, да. За мен природата винаги е бил източник на енергия, нещото, на което най-много се възхищавам и което най-много ме учи. И това да бъдеш еко, то малко сега се износи, нали, вече, защото е много модерно, но за мен това е по-скоро да бъдеш в баланс със себе си и с заобикалящата среда. Uh-huh. Този баланс може да се постигне по много начини. Било то с това, което правиш, начинът, по който го правиш, с нещата, които използваш, но най-вече за мен това е начин на мислене. Кой те научи на това? Кой? Родителите ми, кой? Още от малко. Мама и тати, да. И цялото ми семейство. Смисъл, аз винаги съм била сред природата, море, планина. За мен това е моят естествен хабитат. Какво е твоето общуване с природата, Любо? Аз обичам природата. Не смятам, че сме тук в България толкова откъснати, защото всички тия неща, био, еко, като цяло дойдоха от запад заради там замърсените околна среда и храни. Но ние тук мисля, че е достатъчно да се храним локално, да уважаваме нашата си природа и да я обикаляме. Какво значи столчето на Мил? Столчето на Мил е едно дървено столче, което го прави био автоматично. То се слага на масата и най-често се използва за хранене или за четене на книжки. Позволява на детенцето просто да стои заедно с родителите си и приятелите си на една маса. Колко е голям Мил сега? Мил е на година и 5 месеца. Ама аз го видях с една отверка, че той сглобява столче. Да не го карате детето да работи. Тя, за съжаление, не работи. Добре, след малко ще продължим разговора, който те първо ще се разраства в Еко и Леко. Останете с нас, слушаме Бионсе, сингъл Ladies, и в никакъв случай не ви пожелавам да бъдете сами. Бъдете с нас. FM Plus. Винаги най-добрата музика. Еко и Леко с Калина. Днес с Любо и Люба ви разказваме за едно прекрасно събитие. Аз си го наричам фестивал. Не знам защо този е базар.
което се случва в Сохо Сол Базар Green Edition. Между другото, кажи сега. Правилно тръгна да избягваш думата базар. Защо? Той това напоследък започна да става някакво такова много модерно и едва ли не пошло, защото на някакви места започнаха организаторите на базарите да събират хора от кол и въже, без никакъв подбор, без никаква идея. Uh-huh. Наистина, за някакъв кол и въже звучи цялостна... много еко се, пак, нали? Да. Без някаква концепция за това как човекът, който ще дойде на това събитие, ще се почувства. Докато с нашия Сол Базар слаш фестивал, който ти нарече, ние не искаме толкова да дойдат просто някакви хора, за да си купат някакви неща, а по-скоро да дойдат да усетят една атмосфера, да се слеят с нея, да станат, да допринесат за нея и, както казах, да се запознаят с тези изключителни... автори на нещата, които ние сме подбрали с толкова любов. Между другото, ние най-вече добавената ни стойност е именно в това да подбереме неща, които на нас страшно много ни харесват. Ние си го правим все едно за нас. Ти кажа, че има много участници. 50 ли? Да. Да, от колко време започна да организираш този пазар? В смисъл, колко време ти трябва все пак да успееш всички тези хора да ги включиш в това събитие, то ще бъде в кои дни? В събота и неделя, на 25 и на 26. Това е не този следващия уикенд. Точно така, следващия уикенд по цял ден, от 10 до 7 вечерта. Така. Както ти казах, това вече се пада пето издание на Сол Базар, да. Така че ние имаме вече натрупани доста познанства с автори. Mm-hmm. Не, че не откриваме постоянно и нови, защото за нас е много важно нещата да се променят, да иновираме, но вече ни отнема все по-малко време от гледна точка да насъберем самите участници, но пък влагаме все повече време, защото ни се иска всеки път да сме все по-добри. Знаеш ли кое много ми харесва, като разглеждам страницата във Фейсбук на Сол Базара, че всъщност толкова много са хората вече, които са посветили живота си, защото те не просто произвеждат нещо, за да го продават, а това е начин на живот. На това да живееш естествено, да не замърсяваш околната среда, да даваш истинска храна на себе си и на другите. На мен, например, ми е интересно, Любо, ти защо започна да правиш това столче от дърво? Какво като се е появил Мил? Нямаше къде да седи ли? Нямаше други столчета ли? Що не ми се обади? Ами имаше, в интересната имаше доста, но те никога не бяха подходящи, защото се движихме на различни места. Те са много огромни, не можеш да ги носиш със себе си на морето или на планина. И винаги са една ограничена височина, което на повечето маси не става. Или тоест ти откри недостатъците на детското столче. Да. Всъщност истината е, че едно такова столче направи баща ми за Мил, за да го ползва от тях. И то беше някакво малко по-малко и по-различно. И ние го използвахме няколко месеца, бяха много доволни. Аз просто реших да направя един готин вариант, който да може да ползват много хора. Това столче ще можем да го видим всъщност на базара, на Сол Базара. То какво е сгубяемо, разгубяемо? Разгубява се. Те са 4 части. Да. Много пъти може да се загубява и разгубява. Е голямо колкото една книга, в крайна сметка, когато се разгуби, много удобно за носене. От дърво е само естествен материал? Да, дървени плоскости и масив от бук. Какви други участници ще има на Сол Базара? Има и други участници, например, които изработват изключително красиви, но същевременно практични, защото аз много си падам по практичната страна на нещата. Пак и произвеждат от дърво. Например, Анже Пето, те са изключително цяло семейство, които правят, например, за миналия ни Зелен базар, защото тогава бяхме решили да сме много така тематични и всичко трябваше да е абсолютно отвсякъде биоеко или да е нещо преизползвано, докато сега, например, решихме, няма чак толкова се ограничаваме, включваме просто ярци елементи, дори да не са от материали, които са изцяло, нали, естествените. Например, Анже Пето, те за нас измислиха да хванат такива щупени стари скейтборд дъски и от тях да направят бижута и други чудеса. А пък аз си имам такива бижута, Лина, когато ни гостува донесе тук. Прекрасни са наистина. Ще има хора, които правят изключителни бижута. Ето, например, сега забелязвам, че ти си фен на по-специалните бижута. Такива, които не се срещат на кристали, естествени камъни. Ще има хора от екоферми, които ще донесат вкусни, домашно приготвени сирена, кашкавали, буркани. Айвар, лютеница, маличано, домашни сладка и други вкуснотичета. Вино, малиново вино. То ни е толкова любимо, тръстена. Не е истина. Просто всеки път е много опияняващо. Между другото, те са едни от главните
своите ни звезди, защото допълнително допринасят за настроението. А между другото, интересно... Много ми харесва, защото не е нужно да е Коледа или Великден, извинявайте, за да имаме празник. Така, не е нужно. Това, което иска да кажа, че човек като дойде на базара, не минава така за един час, просто разглежда ги всичките, взима каквото взима и си тръгва, ами напротив остава, вика допълнително приятели, започва да хапва, да пиват, после прави втори тур, а въобще ето кой е натоварва от телефонната мрежа. Аз си чудя, що хората се заето им дава телефонна. Добре, Люба, след малко продължаваме да говорим, вие останете с нас. Еко и леко с Калина. Мога само да ви призная, че пропускате много за това, че микрофоните не са включени непрекъснато. Но все пак това е Радио FM Plus, винаги най-добрата музика е наш варен приятел. А сега продължаваме разговора в Еко и Леко с Люба и Любо. Говорим за Собазар Green Edition, който ще бъде следващия уикенд тук в София. Ама искам, Люба, сега да ми разкажеш, ти кажа, че е почнал пролетното чистене, за да има място, къде се настанят хората, защото така... малка къщичка, дворче. И все пак, къде ще го разположи този базар? Може би ще бъде на различни етажи или в различни стаи? Как се случват дори, нещата? Да, сме се постарали да е тематично. То, като казах малка къща, не е чак толкова малка, защото е над 700 квадрата, нали? Адна вкъщи базар, да. Не, не. Само градината е 140 квадрата. Не, идеята ни е градината да бъде изпълнена с вкусотийките, които от една страна са такива пакетирани и си ги взимаш, нали, за вкъщи, от друга страна не се сдържаваш и ги хапваш на момента. Ако продължа да си отварям още по-широко, ще ми паднат очите. Чакай, още не съм довършила. Значи, както си имаме, нали, веганска кухня, така ще си имаме, например, кеки-беки, които да ти кажа, там нищо не е такова крайно веганско, да, обаче е толкова вкусно. И това се хилиме с моите си хора, че ние, въпреки че, нали, се опитаме здравословно и така всеки път, като дойдат кеки-беки, директно сме се залепили. Виж, там. Тук в Еко и Леко винаги казвам, че здравословно е това, което все пак те прави щастлив. Така е. И ние тази философия и се изповядваме. Вегани няма да бъдем, моля ви се. Абсолютно. То, значи, това е градината. След това влизаме в бъдещият Soul Bar, където ще бъде столчето на Мил. Да, това ми е една от мечтите. В бара сложихте детето си столчето. Да, ама то там още няма алкохол. Чакай. Това е за по-нататъка, въпреки че стиските палци, защото май си открихме нашия човек. Така. Така че надяваме се до няколко месеца да имаме много добри новини. Но, значи, там около столчето на Мил ще има и още други страхотийки за дечица. А на втория етаж... Значи децата са в бара, разбрахте ли? Не. Родителите са в бара, а децата са на втория етаж, където сме предвидили специална работилница, за да може... Да, ние, нали ти казваме, изпипали сме го. Значи идеята, отиваш там с детето си, оставяш го в работилницата, ти си джиткаш напред-назад и си пиеш вино. Намираш малиновото вино, да. Намираш малиновото вино или бира. Много готина бира, да, от тах бираната работилница такава, която не е просто и вкусната бира, ами самата опаковка, повечето са различни. Говорим за истински неща, само за истински неща. И всяка представя различен автор, било то художник или дори има ни QR-кодва, които водят към стихотворение на някой автор, който пише поезия. Давай жестоки работи, просто невероятни хора. Но да се върна на работилницата. Значи, идеята е там детето ти да разбере какъв е ефекта от отпадъците върху околната среда. Има две Красно. Изключителни момичета, които са педагози, които ще се грижат за това и междувременно ще правят красиви и практични предмети от преизползвани и рециклирани материали. И това не е всичко. Чакай. Междувременно ще значи, може... Значи не ме търсете, следващия уикенд съм заета, както разбрах. Да, трябва да дойдеш. И то трябва да дойдеш още първия ден, защото нещата са уникати и те се вършват. Това нали не е с приспиване? Мога да се прибера? Не, можеш спокойно. От 7 вечерта до 10 на следващата сутрин заключваме и няма да пускаме никой. Аз сега съм им се накарала на хората да вземат да направят малко повече неща, защото те се подценяват. Те минават хиляди хора и, например, ей сега на Коледния базар свършва, това ли ми свършва на първия ден, да. Но това беше с новите ни участници. Старите си знаеха и бяха по-добре подготвени. Обаче Красно. Новите ни им казваме, очаквайте, има хора, има интерес. Това, че сме ви подбрали, означава, че тези хора, които дойдат, ще ви харесат, защото там идват хора, които са с сходен начин на нашия мислене. Да, това е начин на живот, крайна сметка, да си близо до естественото, до биото, до екото. И между другото, да кажа на нашите слушатели, че във Фейсбука на шоуто на Калина по Радио FM Plus съм качила линк към събитието, където може да видите безкрайно много подробности и да се почувствате абсолютно вече и визуално поканени. Добре, искам сега към Любо да се обърна малко. Ти колко кажа, че е голям Мил?
На година и 5 месеца. Той какво разбира от опасване на околната среда? Не, наистина те питам. Ти смяташ ли, че като родител има огромно значение от първия миг, дето се казва? От първия миг надали, защото той 6 месеца не разбира нещо. Много е буквално първия миг. Да, така е. В момента не го лишавам примерно от месо и от такива неща. Мисля, че той ще може най-добре да разбере за себе си, но със сигурност ще започне да му показваме как да се опазва околната среда и как да не се увеличава нашия ефект върху нея безмислено. Да, в смисъл не да дишаме по-малко, въпреки че бавното дишане също е еко. Това не съм ви го казала, друг път ще ви разказа за медитацията и дишането. Много еко, защото по-малко да не бъде. Добре, 25 и 26. Така, а всъщност и двата дни ще бъдат всичките участници в всичките базара. Участници, няма да, да има днес, ни има утре, ви няма. Точно така. Има ли вход към това нещо? Разбира се, че няма, защото ние, както казахме, не правиме просто базар, дори не е просто фестивал. Идеята ни е да дадем платформа на тези хора за изява. За нас това е дори много по-важно, отколкото някакви продажби и отколкото дори и тези два дена там приятното изживяване на няколкото хиляди човека, които ще отидат. Това, което много ме зарадва, например, от миналия базар е, че, тъй като вече Сохо е придобило известност и явно хората обръщат внимание на нещата, които се опитаме да им покажем. И много от авторите се похвалиха, че вече има изключителен интерес към тях. Поканиха ги за страшно много интервюта от сериозни медии. Тоест това е място за срещи. Да. И както нали аз обичам да казвам, подобните просто се събират. Да. Много ти благодаря, че го правиш. Да. Сега, значи аз идвам с тефтерчето. Що че трябва всеки по-отделно да го кани в еко и леко, както се сеща. Ачки, ще ти е интересно. Просто имаш материал за месеци наред. Да, значи Люба го прави за два дни, а пък аз една година ще си напълни ефира. Супер! Ето това се нарича синергия. Да, синергия. След малко ще продължим в тази синергия. Сега е време за един много важен епизод в Еко и леко. Реклами. Еко и леко с Калина. Днес имаме гости, обаче вече сме на изпращане. Така че преди да е дошъл уикенда 25 и 26, когато ще бъде Со Базар Green Edition, Люба ни разказва и за други неща. Какво правим утре, какво правим в понеделник? Виж как директно те забивам. Добре, да не ги забравя. Да не забравя да кажем. Две неща. Да. Значи утре се случва нещо изключително. Един форум на име Ключ в Модерен театър след обеда, на който изключителни хора в рамките на 15 минути ще разкажа за нещо, което им е много на сърцето, с идея да вдъхновят други хора да продължат да се борят за мечтите си. Аз съм малко чудна, обаче много приятно ми стана, че и мене ме поканиха. Аз ще съм един от тези хора, ще разказвам за Сохо и ще се опитам да бъда полезна по някакъв начин. Но... Люба, е голяма работа, само да ви кажа. Ние не успяхме днес да говорим много за нея, но аз това, което успях набързо да прочета, просто ме зашемети. Ти обещай, че ми гостуваш най-голямо специално, е така да си говорим за твоето сърце, да си говорим. И този форум Ключ, да, утре. И... Значи, това ще е едно от нещата. Да, това е така, кауза. Те, организаторите правят този форум няколко пъти в годината и просто много ще се радвам, възможно повече хора да ги подкрепят, защото има защо да се прави. Защото е важно да се показват примери, успешни примери на хора, които са успели да постигнат нещо, които по някакъв начин са променили света към по-добро. И защото няма нищо, няма нищо по-вдъхновяващо от една реализирана мечта. Така е. Човек да ти разкаже за нея. Така че, супер. И другото нещо е Surf Riders Foundation. Това е една организация пак от млади хора, които се борят за това да имаме едни чисти морета, чисти океани, които собственоръчно се ходят и събират отпадъци от плажовете и които, между другото, в понеделник с нас откриваме изложба, а обаче тя ще бъде една много практична изложба. Вместо картини така ще има такива многократно използваеми много красиви торби. Изложба се казва The Tot и откриваме от 7 вечерта пак в Сохо. Идеята е всичките тези средства, които се съберат, да отидат за организацията. Между другото, те ще останат и на базара, така че каквото останало ще може и тогава да се види. Ще бъде и цялата къща и също ще може да се срещнете с тях, за да ви разкажат конкретно как се случват нещата и ако имате желание да се присъедините към тях. О, прекрасно звучи, наистина. Люба, виж са ти в компанията на две жени, естествено, че нямаше как много да вземеш думата. Това е ясно.
Нищо, че сме радио. Не, аз искам просто да те попитам, когато не си на СО Базар, как хората могат да открият столчето на Мил? Ами най-лесно ще е във Фейсбук, там има всичките ни контакти, снимки могат да разгледат и да видят всички видове столчета. А има различни видове столчета, да. Които в какъв смисъл са различни видове? Ами може видове? Да са изработени от плоскост, която е бладисана цвят или от масив дълбук, да. Който изглежда в... А като размери могат ли да бъдат различни, защото то все пак, когато е столче за маса, трябва детето да. До определена възраст да го ползва? Ами не, има различни столчета за различни маси, такива, които имат напречна дъска и такива, които нямат. Който иска повече да знае. Да. Любо, кажи да. За люлката, кажи за новото столче. Кажи за новото столче, Любо, изглежда. Елате и ще го видите на базара. Добре, да. Повече подробности в Фейсбука на шоуто на Калина по радио FM+. Разбира се, в Фейсбук ще откриете така от препратка в препратка ще идете и до столчето на Мил. Много ви благодаря. Беше ми изключително драго, че ми гостувахте. Това е само началото на нашата среща, разбира се. Вие останете с радио FM+ и още от винаги най-добрата музика.